ли беше или юли? Той трябва да се благодаря на тебе. Припомни си кой от тях. Сред рецепталите рози ни сторихме първи град. Опасен бе пиратът Мигоел. Айде, давай! Искам да се порка. Айде на здраве! За пирата Ахелой! Живи здрави! Опасен бе пиратът Мигоел. Искам да слушате. Внимателно! С корабът си двихен той летеше. По морета бродеше, страни далечни ходеше, за да пленява злато и жени. По морета бродеше, страни далечни ходеше, за да пленява злато и жени. Опасен беше много за търговци и кораби гини той гореше. По мачтите ги бесеше и къс по къс ги режеше. Опасен бе пиратът Мигоел. По мачтите ги бесеше и къс по къс ги